И единственият гарант да запазим свободата на вота сме ние, свободните граждани на този площад и в страната. Ще им позволим ли да направят най-голямата изборна кражба на 21 век? На Пеевски и на Борисов. Те се скриха за да видим как протече целият диалог с ЦИК. Те не разбраха, че няма да стане по този начин. Няма да стане в тази държава, в тази столица, с този народ. Няма да стане по този начин. И за всички нас. Срам е за българската държава да може един човек. Демокрацията се защитава всеки ден. Но най-важният ден, на който тя се защитава, са изборите. И затова нека заедно да защитим изборите, нека заедно да дигнем избирателната активност, така че такива арогантни хора повече да не нямат достъп до властта. Тук става дума за България. И битката е за България. Тази битка ще бъде на изборите след няколко месеца. За вашия глас. Дали ще позволим обаче успеха, който беше... Разбирате ли колко са нагли? Действително, Мадуро го хванахме чрез машините. Затова Доналд Тръмп влезе в Венецуела и светът не каза нищо. Защото имаме доказателство от машините. Обвиниха го, че има наркокартел. Това беше причина да влязат, но после свалиха това обвинение и сега ще го осъдят за манипулация на изборите, защото това е лесно доказуемо, защото има машини за гласуване. Те пазят паметта. Благодаря ви много. Не само се доказа като един политически измамник, ами Борисов се доказа...